Чакай, моля те, брато, това трябва да е добър символ, нали? 500. Татеко! Ще пробваме за по-малко пари. Барен за по-малко пари да вържи. Глей. За какво ми го пусна това 50 хикс тук, като няма на какво? Аре бе, дън бе, брат. Не смееш. 3 хикс. 10. Слабо. Слабичко. Чакай, моля те, брато. Моля те, хубави множители дай. Дай хубави множители. Повече, брат, повече. Дай повече. 10! Моля те, брато, гръмни. Кажи ми, че това е много. Добре, файн. Не е зле. Аре, брат ми. Please, do something crazy. I know you can do it. Wait. 5. Дай тук 100. Не смееш. 20. Чакай. Това може и да плати. Баш ми плати уя. Не плати. Добре, плати. We'll take it, boys, we'll take it. Добри въсата. Можеш ли да ни изпукаш още ни въсата така случайно? 8. Добре. Аре още 3-4 пак така. Не смееш. Чакай, моля те, брато, това трябва да е добър символ, нали? 20! Колко? 10-80 тая, просто нещо. Колко е това? Добре. Господин Хаджиев. Трябва да правим уейджер, мой приятел. Че ми си изпотиха дланите. Добре, браво. Good job. Нито един да не вържи, братле. И то какви сетъпи имаше, мани другото. Аре, поне това сега. Какво ги режеш, то няма множители да ти е бъм майката. Какво ги режеш? Какво правя, брат? Нищо не правя. Бътма в газа. Ето да е. Трябва да ми отворя и тия тук отдолу. Иначе сме живите мъртви. Wait a second. Аре, не ме остави сега. Аре, направи още една хубава вратка. Три вратки, аре, брат. Още една хубава вратка ни трябва. Няма да направи повече. Това е. Да не...
Ще вземе да, не знам, да ни пусне някаква невероятна печала, братле. Не ще радава и не ще. Вау, thanks, bro. Ево. Поне върнахме малко. Невероятно. Знам, че няма ми го дадеш. Класика. Окей. Аре, още 3. Аре. Това трябва да е хубаво. Някакви хубави риби са. Маля, ако имаше множител. Брат. Маля, ако имаше множител, брат. Аре, бе, брат. 2 такива ни трябва това. Добре. Аре, още един. Аре, бе, бро. Естествено. Не много. Опа! Просто трябва така нещо на 4 уши. Да. В смисъл, тук съм, ама се мютвам. Чакай само секунда. Какво викаш? Тук съм, ама се мютвам. Сей, аз направо ще се мюта на стрима да ми кажеш набързо. Не сега. Искам само аз и ти да сме. Брат, така като го кажеш, тъшак, поне ми напиши за какво става въпрос. Не бе, нищо лошо не е. Смисъл, Добре, искам хубаво. да сме само аз и ти. Ма не е нищо лошо, така ли? Да бе, нищо лошо. Добре, хубаво. Щом не е нищо лошо, мога да изчака. Да се разберем кой ще се в устата. Надявам се, че ме беше мютнал. Така кажил брат. Чакай, това почна ми... Това ми направи 200 кинта, брат. Яде още един. Ето страйка знае, бе. Иска да се целува. Ой, то ми да... Гърми! Моля те, брат, Макс Уинче, моля те, братло. Макс Уинче ми трябва тука. Фак. Ама отида на втори левел. Да, където няма ми раде нищо най-вероятно. Ма пак $300 е много добре за момент. Аре, брат, плиз. Оле. Тук щеш да е добре. Айде да е рибаренко да е. Няма рибаренко. Май. Празненко. Оп, ето го. С някакви смешни риби. Има ли шанс за 3 рибаря? Май не. Има. Аха. Еми. Той то. Супер фриспин, бро. Аре, не смееш. 500. Татеко! Holy shit, брат.
Аре, ма не смееш още веднъж 500 да ми дадеш. Едно рибарче ни трябва. Едно рибарче ни трябва. Едно рибарче. Едно рибарче, брат. Hello. Брат. Don't tilt me, please. What is this bullshit? It's fine, it's fine, it's fine, it's fine. It's fine. Ще го взема. Ще го взема. Така. Дай кораба. Охо. Охо, рибар. Браво, бе. Браво. Браво. Браво, бе. Аре, още един рибар. Браво, бе. Аре, това ли е момента, в който ще платиш? Това ли ти е момент? Аре, кажи ми, че това ще ти е момент сега. Пусни ми 1000 екс по 4. Аз по 4, какво говоря? Пусни ми 1000 екс по 2. Така. Добре. Аре, още 3. Оп! Охо-хо, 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 момчета, охо-хо, охо. Така, аре, още 2 рибаря. Тук ли ще платиш? Охо-хо, охо-хо, охо-хо-хо-хо. Айде, още един рибар сега. Айде, още един рибар. Айде, не се стискай. Айде, да не се стискай, да. Мамка му. Даде го! Охо-хо, охо-хо. Охо-хо, охо-хо. Айде. Сега... Аре, вържи веднъж, бе. Вържи веднъж, мамичката ти мръсна. Опа. Аре, бе, рибаренко дай, бе, по 3, бе, брат. Това риба да не казва и на никой. Сега, ако ми дадеш за 3 врътки още 3 рибаря, братле, направо не знам, ще си удара гъза в тавана сигурно. Ма някак да стане. Защото си скрън за... Оле, тук ако беше дал рибарче. Нищо, 700, ще ги вземем. О, даде го! На 1500 я спирах. Аре сега, момчета, това е момент. Please, bro. Окей. Окей. Аре, пусни кораба, брат. Какво се правиш? Пусни гръното мета. Добре. Брат, ако ми пуснеш 1000 екс... да не ти даде. Не. Не. Ай сега, можеш ли да ме дигнеш на втори левел почти? Още на първия левел. Не можеш. Дай ми поне още така. Браво. Моля те, 1000 екс, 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 1000 екс. Пак. Това не е зле. 220 долара. Да, пак е добре. Хилядекс! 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 Please! Фак, бе, бро! Нищо, най-страй. 30 долара почти. Да, ма 1000 екс на 10 долара, нали знаеш колко е? Мога ти пусна. Да.
Това е добре. По 2. Какво трябва да се падне само рипар без нищо друго, за да ти даде фичър? Не, по принцип можем, а така... О! Добре. Левел 3. Майко мила, тук мога да гръмнем. Яко мога да гръмнем. Оле, майко. 500. Брат, Оле, яко мога да гръмнем, чат. Чат, тук мога да гръмнем на кученце, няма да ви лъжа. От 3 рибара ни трябват. 3 рибара и мога да си гърмим ушите. Казвам ви. Много сложно, брат. Ако не даде още един рипар, поне ще си идям рапид канти. Добре, на 3 сме. На 3 сме, брат. И на 10 залог. Аре, бе, брат, аре един рибар поне, бе. Само рибар дай да гърми всичко. О! 40, 120, добре. 2 рибаря. 2 рибаря, брат. Можеш. Вярвам в тебе. 2 рибаря. 2 рибаря, брат. 6 вратки, 2 рибаря. Тук няма да е нищо. 2 рибаря, брат. Аре, бе, брат. Аре, моля те, 2 рибаря, бе. Оле. Ако беше дал рипар по 3. 2 рибаря, бе, брат. Има ли какво? Има ли, бе? Няма какво е. Няма, бе, брат. Може и сега един. 150 по 3. Ай по 3. Един рибар. Един рибар. Един рибар. Един рибар. Един само един, брато. Fucking hell. Като има толкова Пак е много nice. много пронамешени. Пак е nice. Пак е fucking nice, бро. О! Да, ясно. Аз спирам стрима, няма да правя повече. Ти кажа, че ще си ядеш чорап. Платен. Тук няма пусна нищо обаче. Тук ще е паца вече. А! О, Какво? Да, ето, не си имаш. Нищо няма пусна, нищо само 500 беше. Шш. Делта Форс. Еш, бе. 2 рибаря. Ето, бе. Брат, дес! Ясна работа. Подаде се, само да ти го покажа. Шарана е тука. Само моля те да не е празен бонус, всичко друго не ме интересува. Добре. Така. О, това го спрях. Опа, дай ги и тези ще ги вземем, приятел. Дай и втори левел ще отидем плюс това. И този ще го вземем също така. Благодаря ти много. Айде сега на втори левел. Дай ми един Макс Уин, да ти обърнаха стара. Така. Два ни трябват. Два, братаре, два. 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 Хеба майката. Два. Fucking hell, бро. Нищо. Так е добре. Оу! Оу! О, пак 1000. О! Един скатър не ти дава. Ето бе, дадах един. Аре, какво толкова искам? Освен един максимум, братле. Искаме Искаме... ли 10к и да си дага?
Опа! Старт. Добре, започваме. Good enough start. Така, 200 кожи в джоба. така. Ще гърмиш. Моля те, братле. Моля те, 10, моля те, братле. 1000 А хикс. как разбираш, че... 1000 хикс, братле. Моля те. Има шанс да се падне. 1000 хикс, 1000 хикс, 1000 хикс, 1000 хикс, 1000... Ай! Нищо, най-страй. Ще, бе. Ти още 200. Ама... Кога разбираш, че гърми? Еми, като е само един рибар, има шанс да ти покаже лодката. Като няма рибки? Да. Ама... Опа, А, така. 200 кожи. Взимаме ги. Още един приятел. О! Гърми, гърми. 1000 хикс. Не смееш. Абсолютно не смееш. Не смееш. Ще ги взема. Пати рибата. Ще ги взема. Ще ги взема. Ти давай шаранчета. Ще ги взема. Това са. Да, Антонката е аквариум. О, даде Опа. петичка. Ще ги взема. Брата ти да 1300 е така. Аре, брат, не смееш една хилядарка да ми дадеш тук да умножим по 2. 1000 хикс по 2. Какво толкова е? 20 000 долара. Ети 500 кожи. 500 кожи, прибираме ги. Дай ми 1000 хикса, бе, брат. Оле, оле, ако ми беше пуснал рибар тук. Оле, майко мила. Оле, майко мила! Ето още 500. 500 кожи в джоба. Айде още 2. Удивителна шуфа в чата, приятели, ако искате с моя промокод имате 100%, 100% депозит бонус. Майко мила. Аре, още 2 рибарчета. Ето го, не. Ето сега. Оле. Аре, още едно рибарче. Не смееш. Не смееш. Не смееш. Едно рибарче ми дадеш. Баш в края едно рибарче. Да ме спасиш е тук. Няма как. Много големи риби даде. Никола е хум да ловим риба после. Брат, това ми даде 2,5 ли, бе? Да. Пускай Hades vs. Zeus. Не мога повече врата да гледам. Тая игра... Ние сме и хостич на тая игра, разбираш ли, врата? Пичове, че ето да видим на колко сме. 61% момчета. 61% we can do it. We can do it, man. Ама... Брат, тази игра е супер мълна, защото е направена да дава скатер много лесно. Ама ако играеш... О, чакай, чакай! 1000. Не смееш. Абсолютно не смееш. 1000. 1000. Не 1000, бе? Не, аз почнах на 50 цента и бек останал с 10 долара или не знам колко. И ме дигна. Направи пацата дигна. Предишния път, кога направихме уейджера, абсолютно също нещо остана. Бек му останали с 0 и с 20 долара бе гледал на рибаря на 50 цента. Това, Йоане, това трябва да го направи. 86. 86%. Опа. Кое бе? Това ли? Не мога да гледам повече. Та риба за 20 долара, може да се направи на ударна. Нали? Можеш да си пасува, мамичка ти ще. Опа. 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 Охо. Аре, брат, един. Браво е, тигър. Аре, fun begins now. Сега ще дадем между още един бари бара да трябва тези три врата. Знам скрипта, брат. Презобил съм скрипта. Грешки си. Грешка съм. Това ме презобил. Опа. Опа. 500 камъка. Опа.
500 камък. Така, 500 кожи прибрахме. Това ще събра на комплекс килограми. Аре, още. Събра бройките на сестра ти, Лайнар. Опа! Опа! Цък! Така... Ще баре, ти почиваш ли, ако правиш? Сега ли? В момента, да. Опа! Един. Бат Милчо. Опа! Един. Един. One more. Един. Me from. Един. Me from. Един. Само един. Само един, бе, братаре, моля те, Не бе. мога да даде, брат. Даде го! Опа! Опа! Тука може да стане сега. Тука може да стане. Какво може да стане? Да не ви казвам какво може да стане сега. На полиция. Опа! Опа! 300 кожи. Опа, да. Я пусни едно 1000 екс пусни. Моля те, пусни едно 1000 екс да видиш какво ще стане. Man, it's back. It's back to 6k. Оле, майко. Нищо няма пуснали Барселона. Май няма пуска повече, да. Брат, виж 500 путри, брат, това ще... Брат, виж какви риби пуска. Фило де путан. Да, това беше. А, nevermind. Опа! Путри. 450. Много сме добре. На 2,6 точно, брат, виж точно. О май гад, инсейн. Как ти пострадва? Какво си го взел обратно? О! О! Добре, ще пуска тия супер фишове. Да си даде десетки. Опа, пак десетки. Мали, що не се спира? Не знам. Ето си се да дава рибари, бе, маняк. Чакай сега. Но. О, не, мутят. Да го братите, брат, това е супер забавно. Много е забавно, не знам защо. Тун, сахур. Не, тун-тун, това е... Ти гледаш, рибатун. Крайно време Падна. беше. Падна ми кръвното, чакай. Заемах се. Пак крайно време беше. Не ми се качи кръвното в пацата. Но... Оф. Да, боли. Оф. Няма проблеми, момчета. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Виж какво пише там. Педа е спич. Ох, ще ли го къмшика? Ще тон кажеш, взема и къмшик за теб. Не, плюс 5, брат. Не смея тия да е така 5 ески на една вратка. S. Повече, мен. Плюс 60. Торти 40. Опа, я чакай. Моля. Само, че имам една новина да ви дам. Мисля, че мога да ги тегля всичките. Дали? Да, сега ще проверим. Спираме.